Над 200 участници се опитаха да покорят сградата на община Пазарджик, която е висока почти 60 метра. Тази година организаторите от Планинско спасяване предложиха и няколко изненади. Имаме едно съоръжение, което ние му казваме теснякът. Това е един така, влизаш в едни кутии, по едни коридори, трябва да се движиш из тях и излизаш от другата страна. Като тази година го разширихме, ние предишните години сме го имали, но тази година ставаме още по-голямо. Това е едната новост. Вътре част от състезателите преминават оттам, трябва колко багаж ще пренесат през това пространство. Отделно имаме въжени дисциплини, нови пак, но това само за хора, които са пещерняци, които знаят как да се осигурят така нататък по въжетата. Това са новостите, които са насочени основно към състезателите. Интересната идея за изкачването на общината идва през 2009 година, разказва Ирина Харалампиева, която е бивш председател на туристическо дружество Алеко. В рамките на Алековата седмица, около 11 май, туристическото дружество прави редица прояви и в рамките на тая седмица решихме да направим едно аматьорско изкачване, пускане на източната стена на община Пазарджик. И тогава с членове на бившия алпийски клуб, с помощта на пожарникарите от пожарната и от гражданска защита, с много ентусиазъм, с лични средства, монтирахме установка отгоре на покрива и проведохме първото изкачване, което беше с 25 или 32 участници, не си спомням точно, но имаше много голям интерес. Сред желаящите да опитат от адреналина бе и Ангелина Трифонова, която бе дошла специално от Варна. Чувството е, че човек успява да преодолее собствените си страхове и да докаже, че всъщност може много повече, отколкото е предполагал. Какво ви запали така вас по катеренето? Участвам в спелеоклуб, движим се в пещери, виждам и неща, които голяма част хората не са виждали. И е на много голяма емоция. Също така сме част от една невероятна общност, което също е нещо невероятно. За поредна година в инициативата се включи и Таня Начева от Пазарджик. Изкачването на общината е любим мой спомен от детството, без да подозирам, че след години ще се занимавам самата аз със спортно катерене. Така че вече имам и друг поглед, освен като ентусиаст. Да се изкачва сграда, със сигурност мисля, че само тук, поне за България. Така че чувството е уникално да погледнеш отгоре от родния си град в случая. Много е хубаво, удовлетворяващо. Най-малкият участник, който успя да изкачи най-високата сграда, бе 6-годишният Иван. Качвам се за втора година. Успя ли да се изкачиш догоре? Да. Какво беше чувството да си толкова нависоко? Малко страшно. А хареса ли ти гледка? Да. Организаторите обещаха през следващата година отново да предложат това изживяване на всички търсачи на екстремните емоции.